Добър ден на всички! Сега да ви покажа следващото упражнение в серията към Удияна Бандха. Значи, повтаряме, в началото се почва с едно подготвително упражнение. Всичките упражнения се правят на издишано. След като издишаме, спираме всякакъв вид движение на белия дроб и задържаме на издишано. Започваме с това. Това е подготвително упражнение. Просто само дърпаме корема навътре и го отпускаме. Дърпаме и го отпускаме. Сега нужна е повече практика, за да започнете да усещате това движение. Но не се отказвайте. Както знаете, с опити всичко може да постигне човек. Така, при някои двигателната система е по-добре развита и по-лесно ще се получи. Има и една вътрешна мускулатура, която също спомага. При някои е по-развита, при други не е чак толкова. Има един център в мозъка, който се образува при правенето на тези упражнения и нови невронни връзки. И така по-лесно можете да усещате тези процеси в корема и да ги направлявате. Следващото, Удияна Бандха. Като се прави упражнението, брадата се пуска надолу. Това е Удияна Бандха. И трето упражнение, Удияна Бандха, и правим масаж под ребрата. Първо отляво надясно, после с другата ръка. Пръсти се ето така. Значи вкараме навътре и натискаме отдолу, за да може да масажираме хубаво органите, които са в началото на гръдния кош. Това беше за днеска. Благодаря за вниманието. Последвайте ме във Facebook. Ако искате, може заедно онлайн да правим тези упражнения. Или заповядайте в някоя зала в Бургас. Приятен ден, всичко добро!